Pasa nas Alex i to je epizod номер 4 на нашата кариера с Плимут Аргайл. Извинявам се много, че отново два поредни клипа са на FIFA, но просто бях болен тази почти една седмица вече, но реших, че вече трябва да кача клип, защото отново време не бях качал. Не съм седял много, много време на компютъра, но имах снимани клипове и реших да ги едитна и да се опитам да ги кача. А относно Football Manager, ще качвам и на Football Manager, просто в момента не ми се играе нищо. Единственото нещо, за което ставам, дори не съм ходил на училище в някои от тези дни, единственото нещо, за което ставам от компютъра е да отида на училище евентуално или... В смисъл, ставам от леглото е да седна на компютъра, за да си пусна нещо да гледам или да отида на училище, но виждате в двубоя, че епизода в първия двубой се изправя срещу Бери и какъв гол просто вкарва отново Джордан Айв. Това е шестият му гол в всички състезания, тъй като това беше матч за Capital One Cup. Много хубаво изпълнение на Джордан Айв с вътрешния, просто не остави шанс на вратаря. Страхотно изпълнение бих казал и водихме на крана по времето. Тук виждате Васел пробива по крилото, подава страхотен пас към Уестън, който не успява да завърши, но Джордан Айв прави това за него. Малко по странен начин влезна топката във вратата, но да, искам да ви попитам нещо, тъй като мисля, че е постоянно футбол и всичко свързано с футбол на моя канал. Знам, че аз обичам да качвам всичко свързано с футбол. Даже с радост бих направил още 5 поредици и всичко да е свързано с футбол. Аз обичам футбола. Но мислех, ако евентуално вие нямате нищо против и би ви било интересно от време на време да качвам и някой друг епизод на Майнкрафт или на... Не знам, нещо такова. Виждате, тук правя някаква невероятно глупава грешка и те успяват да вкарат. Но Майнкрафт така игра, която докато играя мога да ви отговарям на някакви въпроси или да споделям мнението си относно някои ваши въпроси и да си игра, тъй като самата игра е много интересна и е много занимателна и знаете, когато се заребите по Майнкрафт просто тотално си заребявате по Майнкрафт, играете си. Джеймс Логан слага край на двубоя в 78-та минута, малко след като се появи на терена. Слага край на двубоя, просто вече нямаха какво да направят футболистите на Бери, мисля, че не знам как се произнася името. Бери се пише, но Бери, може би се произнася, нямам си никаква на представа. И нещо интересно, което искам да ви споделя е, че отидах в каталога на EA и си закупих това с талантливият играч. Играчът, който получиш, ще видите в ако не следващият или последващият евентуал. Зависи кога ще дойде, сега е изпратен скаут. Относно на това съобщение, което виждате, Конор Хурихейн дойде при мен със съобщение, че иска да напусне, но в последствие се отмени това мнение и прие контракта, който му предложих. Искам да наложа повече играчи от академията, не разполагам с много пари. Ще се опитам да го направя това. Ще се опитам да привлека и някакви играчи ефтино зимата, тъй като на някои контракти им свършат добре, нали, свършат им лятото. И естествено някой ако не успя да ги купи зимата, ще им направя оферта за лятото и всичко зависи от това, обаче ако взема някакви пари, най-вероятно ще правя оферти с играчи за играчи, тъй като вземах няколко доста футболисти през лятото и някои от тях не се представят как. Да, все още има време, нали? Аз. Опа, извинявам се. Давам шанс на всички, но не всеки ми отвръща със същото. Извинете, леко съм преграхнал. Всъщност, да, им на стинка им, грип ли се води на стинка ли се води, не знам какво пия чайове тук. Надявам се да се оправя в най-скоро време, за да продължа с аплодването и скачването на клипове редовно. Сега виждате, че първото по време с Портвейл завърши
резултат 0-0. Сега ще видите какво се случва тук. Те получават правото да изпълнят корнер. Лайнс центрира, Поп там се опита да играе, но успявам да изчистя. След което Бърчел решава да нахлуе в наказателното поле и някой просто прави някакъв безумен шпагат там в този калабалък. Не можах да видя какво се случи точно. Мисля, че Бен Шериф точно така е направил фаул на Бърчел и сега за топката застава, за какво повтарят, не знам, за топката застава Том Поуп. Какво ще направи Том Поуп? Какво може да направи един нападател? Вкарва по най-случайния начин, просто дуспата можеше да е хвана, удари си в гредата, но какво да направя, късмет, успяха да вкарат Портвейл и да поведат в резултата. И спойлер алърт, спойлер, спойлер, казвам, загубих този двубой. Да, рядко се случва, нали, не че съм някакъв много добър, сега да не го приемете в такъв смисъл. Рядко с тази кариера, просто с Плимут се случва да загубя някой матч, но за моя радост е като гост, така че все още запазвам този невероятен рекорд, който имам в лигата. И в втора лига миналата година нямах нито една загуба като домакин и тази година за сега нямам, нали, естествено да не предизвиквам съдбата. Но наистина тази кариера ми е много интересна в момента. Не знам вие какво мислите по въпроса. Видях, че има някакви въпроси относно това да я спра. Аз не мисля, че има смисъл, тъй като мисля, че има интерес. Пишете коментари. Знам, че Google Plus малко ни пребай мене и вас. Но опитайте се да се регнете и пишете, ако искате, може да пишете и съобщения. Обещавам да гледам по-често съобщенията си. Даже след като свърши клипа, ще отида да си погледна съобщенията. Но може да им пишете и съобщения, ако мислите, че пък така няма проблем. Просто искам да имам интеракция, да имам така с вас вземане даване. Защото вие сте хората, за което правят това. Естествено, да, и за мен, но мене ми е интересно, когато някой оценява труда ми и когато някой се е радва, примерно пише: о, хубав епизод, интересен епизод, купи това, направи това, давате ми съвети. Аз съм естествено отворен към това да приемам съвети от вас. С радост бих приел съвети. Първото поред завърши 0-0, но виждате, Кристиан Джоли, който се появи, мисля, че второто поред, ако не се лъжа, прави нещо много хубаво. Знаете, Донкастър миналата година бяха в Чемпионшип, така че ако евентуално успех да победя Донкастър, това значи, че съм вдигнал нивото на отбора с нивото на отбора нагоре, което е добре за мен. Имам дълбочина в състава, широчина и всички играчи, които съм пуснал до момента, са се доказали малко или много, може би един-двама, които най-вероятно ще се казвам, вече се разделя с тях. Привлякал до някъде и толкова много футболисти лятото, защото мислех, че мога да продам някой, тъй като, знаете, ресурсите ми са лимитирани. Ето, че отново изпускам, футболистът, който има шанс да си тръгне за сега, е Джаси Зардес, ако не си подобри формата, защото просто се представя по безобразен начин. Макар че играе добре, аз искам от един нападател да вкарва, а той просто не мога да ги вкара. Не знам, може би чувствам се по-добре, когато игра с Джордан Айп, но не знам, и Кристиан Джоли се представя страхотно този сезон. Надявам се, че ви е харесал този епизод. Ако ви е харесал, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Ако не мога да коментирате, пишете ми съобщение, но се радвам за вашето внимание.